В училище винаги е забавно и пълно с разнообразие. Освен, разбира се, ако не си учител. Но да ви кажа, това приключение хич няма да ви хареса, ако не ни слушате. Аз вас. Яна Маринова. Ще танцувам колкото и да си добра. Башар Рахал. Ако нямаше моята работа, как ще така ме се оправя? Вие стати обичате ли се? Ралица Паскалева. Супер много ме дразни. И Ники Сотиров. Внимавай с нея. В един по-различен клас. Какво направихте вие? Са ти плахте. 11-я. Онлайн на Voyo.